Тоест, това, което казах в предварителния разговор, че съм помагал на едно момиче, съм му дала кураж, защото смята, че не му обръща внимание в неговото писане. Това ми се ще да предам това кураж на много повече хора, които се занимават с каквото и да е благородно дело. Няма значение дали ви обръща внимание. На мене никой, не само, че не ми обръщаше внимание, хората бяха доста злонамерени към мене. Всъщност, хората живеят под една много тънка ципа от цивилизованост, а отдолу е врящия и ръмжащ ад на животинството. И усетят ли, въпреки тая ушким цивилизованост, усетят ли, че някой подвива крак и е отслабнал и ще падне след малко, веднага се хвърлят и почват да го хапат и са готови да го убият. И това не трябва да ни прави впечатление. Ние да държиме на ципата от цивилизованост, а животинството, то е ясно. В тия години аз бях точно това куче, което е подвило крак и неговите другари от глутницата вече бяха готови да го разкъсат и въпреки това написах почти всичките неща, които смятам за значими и в моето писане, и включително и книгата, която взе Европейската награда за литература. Само в това време.